Добра среща, приятели! Днес в Единашенската музика заедно ще отбележим още един юбилей. Навършват се 45 години от основаването на катедра музикален фолклор в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в град Пловдив. Много са знаковите успехи през годините за устрема, възторзите, постиженията. За всичко това ще си говорим с част от нейните създатели и ръководители. Добре дошли и честит юбилей! Честит юбилей и на всички студенти и възпитаници на катедра музикален фолклор при Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. Днес при нас гостуват Академичния народен оркестър, Академичния народен хор и Академичния фолклорен ансамбъл. Добре дошли и на вас! Старта в днешното предаване даде Академичният народен оркестър с младежка сюита по музика на професор Милчо Василев. Продължаваме с песен на Академичния народен хор. Ще чуем Седянка по музика на академик Николай Хауфман. Дирижира професор доктор Костадин Бураджиев. За 45 годишната история на катедра музикален фолклор към Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив ще си говорим, разбира се, с нейния ректор, професор Милчо Василев. Добре дошли отново при нас и честит юбилей от екипа много на Единашенската музика. Благодаря, добре заварил и още веднъж ви желая успех в новия сезон. И вие сте хората, които откликвате на всички актуални събития в фолклор, което за България е безкрайно необходимо. И аз ви благодаря. Нека се върнем назад. 45 години. Наистина, да. Не са малко. Но не са и много. Доста славна история. Много преподаватели, много творчески устрем, бих казал, прекрасни и успешни студенти. Кои са създателите, основателите? Нека се върнем към началото. Ами вие с няколко думи анонсирахте всичко това, което се е случило през тези години. Аз съм особено щастлив, че 2 години след основаването на катедрата съм втория член, редовен преподавател на постоянен трудов договор след професор Николай Стойков, който е първият ръководител на катедрата. Но преди това искам само да кажа и отново да спомена лека му памет на професора Асен Демандиев, който със своята инициатива, със своя темперамент, своята любов към българския музикален фолклор направи всичко възможно да убеди тогавашното управление, че България имаме нужда от такава катедра. Защото училищата бяха разкрити. Котил и Широкалък. Какво следваше след като завършат те средното си образование? Народни инструменти. Естествено, че трябваше да има вуз, в който да продължат. Ето това е основата да се разкрие тази катедра. И за тези 45 години аз този ден си правих една равносметка, че умножено по 30, значи имаме над 25-30 хиляди завършили студенти, от които всичките са реализирани в ансамблите. Ние днешно време не можем да си представим фолклорен ансамбъл без присъствието на наши студенти и като изпълнители, инструментарите и певци, и като танцьори.
И като хореографи, и като диригенти. Всъщност, това е катедрата, която поставя, ако може така да се каже, основите на професионалното музикално образование за хората, които се занимават с фолклор. Разкажете нещо за обучението, за така индивидуалния подход към всички тези таланти, независимо в каква насока са, дали са певци, дали инструменталисти. Как се запазва то? Как се развива и съхранява, разбира се, след това. Значи, има една последователност в учебния процес. След като те завършат средното си образование, оттам нататък. Значи, аз съм правил първите учебни планови програми. И сме се съобразили с учебните планови програми на училищата по фолклор. Оттам нататък ние трябва. Значи, какво трябваше да направим? Първо, трябваше да видим и да подредим и да изберем от цялата литература пиеси за инструменталисти, които да доразвиват професионализма на тези млади хора и при народното пение да избереме песни, да избереме репертуара. Това беше една огромна работа, защото представете ли си, ние двамата с професор Николай Стойков трябваше тогава да се справим в рамките на даже не на година, а може би на месеци. Трябваше да преброим абсолютно всичко, което е издадено, абсолютно всичко, което е записано, за да стъпим на тази основа и да продължим развитието. И смея да кажа, че след толкова 45 години ние успяхме. Успяхме и то много добре. Днес нашите студенти, впрочем на вашия въпрос искам да кажа, че основното съдържание на нашия учебен процес е практическото индивидуално обучение. Просто няма как. Значи теоретичните дисциплини, те си влизат в потоците с направлението педагогика на обучението по. Но изпълнителското изкуство изисква индивидуално обучение. Това е по на специален предмет, по народно пеене, камерните вокални и инструментални ансамбли, свиренето в оркестър, пеенето със съпровод на оркестър, дирижирането на хор, дирижирането на оркестър, дирижирането на ансамбъл. А в началото как е било? Имаше ли много голям интерес? Имаше ли много студенти? Ами ще ви кажа, че първата година или първата, втората, сигурно не толкова, до 90-те години. Средно, значи ние сме изпитвали от 8 часа сутринта до 21-22 вечерта. Представете си, средно по 20-25 човека за едно място. Уникална работа. Та тогава се бяха наплодили, днес е обратно пропорционално, но слава Богу, казвам слава Богу, и тук искам специално да обърна внимание и на зрителите, и на всички в България, че успяхме да запазим единствената катедра в България, независимо от многобройния брой на вузовете, 52 вуза, с дублиране на специалности, но специалност изпълнителско изкуство, народни инструменти и народно пеене го няма. Успяхме да се приборим и надявам се, че толкова сме се наложили, че просто няма как другаде. И за благодарение на това, ние всяка година си запълваме бройките, но не бих казал, че има такава голяма конкуренция. Но от още едно изречение, но най-добрите изпълнители, завършващи училищата, завършващи паралелките, просто знаят, че искат да се научат и идват при нас. Добре, всичко това е свързано безспорно с реализацията след завършване на висшето музикално образование. Имат ли днес, в днешното, толкова сложно, трудно и противоречиво време, да не кажа ужасно, място за реализация тези хора? Тоест, има ли смисъл от всичко това? Така, има реализация, обаче друго се получава. Младите хора много бързо се ориентират в съвременната ситуация. Значи в сферата на съвремието на тези технологии, на тези бързи технически постижения, те много, много точно се ориентират към нещо, което е по-доходно. Казвам го колкото е грубо да звучи. Сега представете си. Значи във всеки ансамбъл има необходимост от изпълнители. И ако всеки ансамбъл ги взима и ако нашите студенти отидат, ние ще имаме реализация едно към едно. Точно по специалността. Обаче какво се получава? Много от нашите студенти търсят реализация си друго. Примерно завършва бакалавърска степен изпълнителско изкуство, след това в повечето случаи не записва магистратура в същата специалност, а отива друга да запише магистратура, защото сега се предоставят прекрасни възможности, включително и в нашата академия. И ние не можем да им се сърдим. И те много правилно се ориентират. Абе, не стане ли много лесно обучението днес, а? Да си говорим откровенно? Значи при нас без да звучи така самохвално. Говоря не за вас, но по принцип навсякъде. На мен така ми се струва. Ами представете си сега, примерно казвам, значи говорим в нашия ресор. Музикална педагогика е първата музикална педагогика след музикалната академия в София, в Преас. Сега са 12 музикални педагоги. Питам ви, може ли да бъде критерия на прием
и критерия на изисквания и начин на обучение едно и също. Като при нас са най-преподавателите с изключителни постижения, с трупан професионален опит и са хабилитирани преподаватели. Значи има в другите университети има музикална педагогика, където са бивши наши студенти, които, да не кажа голяма дума, но просто не стават и да преподават. А какви са проблемите не само на катедрата, изобщо на академията днес? В каква посока са? Творчески повече или финансови? Не. Творчески, финансово, да, до известна степен, да, но от една страна е хубаво, че ние сме един от най-малките вузови в България и се задоволяваме с по-малки финансови възможности, но и това опира на ръба и правим и вътре някакви рокади, но хубавото, че разкрихме център за професионално обучение, където обучаваме и извън сферата на музиката млади хора. И получават сертификат. Всичко това е платено. Имаме магистърски програми, които са платени, това не спасява. Като прибавим и това, че нашите художествени състави извършват и концертна дейност, която малко или много носи доходи, общо взето се справяме, така че не можем да не бъдем благодарни при тези трудни условия. Затова исках да ви поздравя, освен за юбилея, че ви имате много прекрасен академичен хор, оркестър, ансамбъл, които са известни, които наложиха свой облик, своя физиономия, свои произведения, индивидуални, не просто да се пее каквото и да е. Доста голяма част от вашите студенти вече са и преподаватели в тази катедра. Преподават, пишат музика. Така че успехите са видими. Аз ви честитя още веднъж юбилея. Благодаря. И ви пожелавам да устоявате на всички предизвикателства на времето, защото те никак не са малко. Пък ви имате така енергия за пример в това отношение. Да. С благодарност към вас, че ни поканихте, защото вие сте предаването, което се гледа и което е много така с висок рейтинг. Да, не дано, то е така. Аз искам да пожелая на всички наши колеги ентусиазъм, да не се прикланят пред трудностите, защото най-лесно е да кажеш, много е трудно, не можем да работим. Напротив, когато човек работи упорито и когато следва своята цел, той винаги успява. На добър час, уважаеми колеги, и благодаря. Благодаря и аз. Сега първомайски мелодии за соло Гадулка и Народен оркестър. Музика Борислав Гълъбов, солист е самия автор.
При мен вече са доцент доктор Владимир Владимиров, днес ръководител на катедрата, и професор доктор Тодор Киров. Добре дошли и на вас. Здравейте. И от мен е честит юбилей, 45 години. Какви са студентите, може би вие, професор Киров, с по-дългогодишният опит, да кажете днес и какви бяха преди това? Има ли разлика? По същия начин, както в миналото, така и сега, младите хора се обучават с ентусиазъм, с желание и постиженията са на лице. Нашите представителни състави ги показват. Времето е динамично, живеем в 21 век. Владо, намираш ли ти разлика в начина и методите на обучение днес и от времето, когато ние бяхме студенти? Логично е, както каза, всичко е различно, всичко се променя. Логично е да се променят и методите на обучение. Сега информацията е много повече. Имаме интернет, където освен... Че можеш да свериш информацията, да я потърсиш, да. Понякога обаче и грешна, знаеш ти самия. Естествено, но се разширява периметъра и на музиката, до която ние имаме достъп. Тоест, ние можем да видим какво правят музикантите в съседните държави, нали, които също се занимават с фолклор. От тях да почерпим положителен опит, който да привнесем при нас. Така че... Запазва ли сте индивидуалност в младите хора в процеса на обучение или по някакъв начин се получава някаква унификация? Всъщност това е, което търсим в тези изпълнители, които подготвяме. Всеки да бъде уникален сам по себе си, ако може да изгради свой собствен стил, естествено опирайки се на традицията. Какъв е интересът към катедрата днес? И каква е възможността за реализация след като завършат академията? В момента имаме около 67, близо 70 студента, които се обучават в двете основни специалности в катедрата. Кои са те? Спомени. Това е изпълнителско изкуство, народни инструменти, народно пеене и дирижиране на народни състави. След като завършат, смея да кажа, че са напълно изградени професионалисти, които биха могли да се реализират както в ансамблите, като изпълнители и диригенти. Но забелязвам, че много от тях търсят и друга посока в развитието. Как ще отбележите 45 годишния юбилей? Той е само след 2 дни. Ще имаме един тържествен концерт. Къде ще бъде той? В Пловдив? Да, в Пловдив, в Синдикалния дом на културата на 30 октомври от 18 часа. Каним всички, които обичат народната музика, които са съпричастни, които са завършили нашата катедра, да заповядат на нашия концерт и да се включат в нашия празник. Имате ли поканени гости, специално участие, професор Киров? Гордост за нас е, че известният музикант, световно известният Теодоси Спасов, е завършил нашата академия. Той ще участва в концерта, с него е квинтет. И смятам, че той разнася така славата не само на България, но на нашата академия, на нашата катедра. Така че Теодоси ще гостува в концерта. Хубава, различна, шарена програма, това да очакват зрителите на вашия концерт. Ми заповядайте, уважаеми зрители. Чухте и разбрахте къде ще бъде това събитие на катедра музикален фолклор на Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. А сега ние продължаваме с изпълнение на академичният народен хор с диригент Костадин Бораджиев. Песента е «Айшин купили шерено» и е по музика на Иван Спасов.
Продължаваме разговора, посветен на 45 годишния юбилей на Катедра музикален фолклор. Разговаряме с преподавателите, чието имена по-точно са част от историята на тази катедра. Хората, които са обучили не един или двама студенти. Сега имам удоволствието да представя професор доктор Светла Станилова и професор Николай Стойков. С вас започна всъщност разговора, с вашето име, защото вие сте първия шеф на катедрата, така ли е? Да, така е. Каква беше тогава катедрата по ваше време и каква е днес? Катедрата ние реконструирахме, в смисъл, че привлекахме най-добрите млади изпълнители, кандидати за студенти, които в последствие станаха и наши преподаватели. Няма да изброявам имената, но това са всичките, които са сега професори, доценти. Но цялото нещо беше инспирирано с замах от професор Диамандиев, светла му памет, който знаеше какво представлява музикалната българска култура, народна култура, която е един стожер за изграждане на цялата нация. И затова той се прибори с цялата номенклатура, която искаше в образованието, нещата да бъдат в Сливен. Там трябваше да бъде катедрата, но тя се отиде в Пловдив. Така ли? Не го знаехме. Не го знаете. Тогава другаря Георги Данов държеше много да бъде в Сливен, но след това решиха, че най-добре е в Пловдив, защото Пловдив беше като филиал на Софийската консерватория. А ние създадахме специалността по подобие на изпълнителския профил в София. Професионалното музикално образование с какво трябва да помогне в чисто академичния вид или в чисто професионален или индивидуален? Ами аз бих могла да кажа относно вокалната работа в академията, тъй като се занимавам с народно пеене дълги години с професор Спасова, ръководят ми академичния народен хор. При мен специално са минали над 25-6 випуска певци, които, разбира се, всеки идва с определени качества, гласови, музикални, които ние съответно трябва да развием. В зависимост от това каква методика на обучението се ползва и до каква степен самият студент има интерес към това изкуство, се постигат различни резултати в обучението. Но в днешно време съвременното обучение на вокалните певци показва изключително високи резултати, тъй като пеенето не е само в учебната аудитория, вече не е само на сцената, но то влезна и в студиото, влезна в филмовата музика. Това е една по-висока форма на изява, която естествено извисява фолклорното пеене на световно ниво, тъй като ние сме свидетели за едно взаимодействие между фолклора и различните други жанрове. Сега един въпрос и към двама ви. Знам, че имате много студенти. Наблюдавате ли какво става с тях след като напуснат вече сградата на академията? Как се реализират? Как се развиват? Ами, ние имаме постоянно контакти с тия хора и те идват при нас за съвети или просто като наши студенти, но ние на времето ги разпределихме и в училищата. Те отиваха там това, което са научили, да го предадат на музиканти, училища, фолклорните и различните ансамбли попълвахме с наши изпълнители. И това нещо даде голям резултат, защото почнаха да се пеят най-различни по фактура сложни песни, пиеси, да се правят голями концерти, неконвенционални и на Запад, и в чужбина, и в България. Една голяма маса композитори посегнаха да обогатят репертуара на тези ансамбли. Което показва, че и самия жанър се развива вече благодарение на обучението. Жанър много силно се развива. Има много композитори в Съюза на композиторите, които пишеха. Да. С радост бих казала, че нашите студенти се реализират не само в изпълнителската сфера, но в педагогическата. Наши обучени възпитаници има на всички нива на обучение. От начален курс, среден, горен, до висши учебни заведения. Другото нещо, което е много хубаво и бих казала така перспективно, е това, че много от нашите студенти се насочват и към научна дейност. Тоест,
Имаме вече, акредитирали сме да обучаваме докторанти, имаме много наши възпитаници с докторско звание, което им позволява да бъдат преподаватели във висши учебни заведения и вече имаме и доста такива възпитаници. И на последен въпрос пак към двамата. В началото, и Милчо го спомена това, много силен интерес към професионалното музикално образование, към фолклора, към катедрата, към академията. Днес така ли или поистляват нещата? Интересът е запазен. Важна е мотивацията на всеки, който идва в нашата академия. Важно е и неговото развитие и начините, по които той посещава учебните занятия и оттам нататък неговите интереси. Този интерес се поддържа. Ще ви кажа защо. Защото още от началото катедрата се комплектува с много голями педагози, като професор Диамандиев. От София привлякахме тогава професор Милчо Василев, дойде професор Стефан Мутавчиев, Бог да го прости. Дойдоха Здравко Манолов, помагаше също. И всичките композитори от София помагаха. Тъй, че имахме един голям тласък от един елитен състав, който да обучава, който създаде имиджа на тази специалност. Благодаря ви за гостуването, честит юбилей и благодарности за вашата многогодишна преподавателска, педагогическа дейност, за студентите ви, за всичко това, което сте направили и продължавате да правите, да сте живи и здрави. Честит юбилей, успешен концерт в понеделник ни. Уважаеми зрители, продължаваме с една песен на знаменития Красимир Кюрчийски. С нощи си Майчо поминах, академичен народен хор с диригент Костадин Бураджиев. Продължаваме разговор за 45 годишния юбилей на катедра музикален фолклор в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив с професор доктор Костадин Бураджиев, диригент на хора. Добре дошъл и на теб. Добре, честит юбилей. Благодаря.
Започна веднага работата в народния хор. Кое е различното? Знаем постиженията на известни български хорове. Кое е различното обаче при твоята работа с изпълнителите? Различното е, че всяка година певиците са различни. Тоест има едно текучество? Постоянно. Четвърти курс завършват, отиват да се обучават в други висши учебни заведения или остават в нашето. С други специалности идва първи курс и с моите помощници Данка Цветкова и Радка Стефанова започваме всичко от начало. За да влезат в репертуар, за да, да свикнат с начина на звукоизвличане в хора, с всичките тези, този тежък репертуар, който все пак продължавам да поддържам. Знаем за постиженията на хоровете, спомнях преди малко, но вокалното изкуство и хоровото изкуство е едно така висша форма на музикално изкуство. Има ли тя днес своята публика, своите слушатели или интереса вече е по-малък? Напротив, посещавам всякакви хорови концерти и с много голяма радост виждам публика, която с нетърпение очаква изпълненията на нашите именити хорове, като космически, като или сега вече хора на Ваня Монева, мистерия на български гласове. Имената... Но това не е ли тази музикална публика, колеги? Не, в последно време. Разширява ли се кръга? Абсолютно. Да? И много млади хора търсят тези концерти и при мен го виждам това нещо. Нали? Сега знаем, че като излезем в чужбина, успехите са безспорни, там самата култура на публиката е друга. Но тук е радостно, че в България започват да търсят все повече този начин на музициране. Явно приоткрива младото поколение тези неща. Още повече това, което споменаха и колегите, смесването на жанровете също дава своето отражение. Например, ние направихме няколко успешни концерта с Марио Станчев и Веселин Койчев и нашия хор. Смесихме джаз и фолклор с симфоничния оркестър Софийска филхармония Пловдив. Направихме също така много интересни концерти. И публиката в началото, когато не знаеше какво ще получи като музикален продукт, после излиза с голямо удовлетворение от концерта и търси още. И въпреки, че казваш, че има текучество, и то е съвсем нормално, защото периода на обучение е 4 годишни, разбира се, магистърската степен след това, все пак ти разполагаш с достатъчно голям брой певици, с достатъчно така окомплектовани хорови партии и със сигурност ти е лесно да поставяш и по-сложни музикални произведения. Това е вярно, това е вярно. В тази посока съм така облагодетелстван. Искам само да кажа, че е много трудно четвърти курс да се разделиш. Със сигурност е така, обаче това пък е така преимуществото на работата. Пожелавам успехи и на хора, и на ансамбъла, и на катедрата, и на всички вас, които сте се посветили на мисията да преподавате и да давате път на младите хора. А ние, уважаеми зрители, продължаваме с пролетни песни за народен хор и народен оркестър. По музика на Генчо Генчев, за съжаление в негова памет, в памет и на композитора Коста Колев. Изпълнението на Академичния народен хор и Академичният народен оркестър.
Уважаеми зрители, днес заедно с вас отбелязахме 45-годишния юбилей на Катедра музикален фолклор при Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в град Пловдив. Завършваме с танци от Шоплука. Музиката е на професор Милчо Василев. Хореографията е на доктор Стефан Йорданов. Гледаме академичен фолклорен ансамбъл. Довиждане до следващата събота. Другой ли, вели, вели.